Какво най-много харесваш в кека? Само едно ли? Не. Колкото искаш. Добре. Много е сладка. Забавна е. Да, много ми харесва как. Тъмблърваме. Да, още ми харесва, че си много груба и много ги режеш хората. Много си миличката има на моменти не си мила, но той също е яко, защото не трябва да си прекалено мила. Че е супер директна и честна, защото това е много важно качество, че не им пукам много за хората. В смисъл, като цяло за хората, в смисъл пука и за близките, обаче не им пука много какво мислят и какво казват. Може да говорим за всички теми и е по-отворена така. Какво не харесваш в кека? Понякога си много честна. Прекалено. То не е лошо да си честен. Да, ама... Заяваш да се понякога гадничко. Понякога е супер гадна и груба. Мина. Да, не че аз не съм те, обаче понякога като се съберем, почвате да ги обсъждате хората. Любим спомен с кека. Като се подавахме шиши на центъра. Особено последния път, преди да се заминеш, беше много забавно. И то по принцип е забавно, като се подавахме шиши. Сега се сещам, примерно, като бяхме пред спортната зала с другите. Като бяхме излезли един път и се бяхме снимали там с вансовете и всичко. А и като бяхме излезли с мимито и правихме някакви дрежки тогава. А като играхме волейбол преди, като сме го нареждали супер много хлебаря. Какво ще й пожелаеш за рождения ден? Да се живее здрава, най-важното. Пожелавам ти много любов в нитито. Да вземем повече. Двойни срещи с пламен. И аз те съм мисля, по-чест да седваш каварна. Да вземеш много вансови конвърси и да отидем един път вече в мола най-накрая тричките. То останалото ще се случи. Просто да седваш и по-често. Значи, какво пожелавам ти? Много здраве, щастие, късмет, любов с Никито само. Да станеш още по-добър, по-хубавичка, по-красивичка. Нали смисъл, ти сега си, обаче нали, още повече. Да се останеш толкова забавна и сладка, и честна, и директна. Да не прекаляваш. Много бувки, много дрехи. Имаш повече последователи в там. Да се го забравя. Да си намериш още повече приятели в Търново и да се връщаш по-често. И да станеш още по-якичка. Cumpleaños feliz, te deseamos Kiki. Cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Ай, почнахме вече. Аха. Искаш да почнем? Да. Да, започвам с въпросите. Чакай. Добре, айде става. Това ли са? Иска. Те. Здравей, Резачка. Айде, стягай се, имаме малко време. Малко имаме. Ето още отнеме малко време. Да. Както винаги. Имаме още цял час. О, много бе. Чакай, трябва да гледам в камерата, нали? Няма значение. Да, много ми харесва как Тъмблърваме. Давай. Тема. Какво най-много харесваш в кека? Като не се имахме с Лизичка. Да, помня. Аз тогава бях смотана. Не бяхме много тъй. Трябва да се разпеем чакаш. Да, не ще. Много си сладка. Така. Опитвам се да направя дъвка. Опитваш се да направиш дъвка? Ей, те изглеждам добре. Ей. Ало, и аз. Добре. Няма да го мътаме. Айде, така. Cumpleaños. Ама гледай тук. Боже, колко се плаши. Дърка да кека. Айде. Още му забля ръката, да ме бързо волята. Айде. Айде.
направи с него лата. Значи, Компleanus. Ю. Знам тако. Добре, стар, добре. Те. Не, аз те... И двете ще го държим. Ой, чакай, ще ми се послади. Добре, ай така. Те. Добре, Почваме? ако беше руска, ще е по-добре. Да. Айде. Компleanus. Добре, така, дай тон. Айде. Тън. Ой, защо само аз държа? Ох, заболява ръката, държи от едната страна. Ох, сега ще ме ритам. Не те ритам.